Очакваме победа и най-важното, което е демократични избори. Това ще говорим след мъничко. Колко гласа мислите? Много. Харчим толкова много пари. Може да има гласа. Ще заминем да спечелим конгреса, моля ви се. Ще ви кажа, само Радо, ако е демократичен процес, сме ги повели. Ако не е демократичен, не, повече няма да говоря. Хората ще ги изметат. Тука! Брати, снимайте не е тука, минете от там! Минете си там, където е. Минете, ако обичате. Тука! Просто това блъсканица! Наляво! Наляво! Лично от мое име искам да ви поздравя с днешния конгрес на Българския футболен съюз
и да ви пожелаят плодотворна работа. It is a big pleasure for me to attend your congress today of the Bulgarian Football Union. FIFA President Gianni Infantino sends his warmest regards to all the football family and wishes you a very productive event. Сърдечните поздрави на УЕФА и на неговия президент Александър Чеферин. Ich bin sehr froh, dass ich der für Bulgarien zuständige FIFA-Vizepräsident bin. Този нокдом на българския футбол приютява не само администрацията, но и терените за тренировки на отборите. Освен това, има и тренировъчна зала, тенис корт и хотел. Alles unter einem Dach, alles an einem Ort, das ist das richtige Konzept. Всичко под един пункт, като вратите на нашите играчи. Имаш толкова много вратарски екипи, че решихме да ти подарим екип на гърба с подходящия номер. In diesem Sinne, euch und Bobby und dem ganzen Exekutivkomitee. Alles Gute. Danke schön. Още веднъж. Поздравяйте. Да почетем тези футболни деятели и общественици, които ни напуснаха. Какви са ги нагласили? Аз разбрах, че се подредили комисии, близки до зоналните председатели и до областните. Видях кои са хората. Обзето ми е ясно какво целят. Какво целят? Целят да има избор с подготвена комисия, която да брои така, както и е казано да брои. Така не се прави избор. Той е абсолютно незаконна цялата тая процедура, но кое им е законното и в момента, че... Представител на УЕФА има ли? Има представител на Германския футболен съюз, Гриндел. Сещам се, виждал съм го по други поводи. Разбрах, че са целували, прегръщали, фанелки си подаряли. Най-добре с фанелката направо да го вземат Германския футболен съюз, това ръководство. Свирен ли мачът според вас? Аз мисля, че ви сте интелигентни. Медии знаете много добре за какво става въпрос. Разбира, че кандидатите не са вътречени. Не ми разрешават да участвам в конгреса като делегат, официално регистриран от Ботев Боляров. Какво да говоря? Просто нивото им е такова. Те толкова са учили и толкова са ги възпитавали през живота им и затова са такива. Те самите в Съвликаната, помните ли едно време са биха, че са плюха, че то беше уникално? Говорихте ли с Любо Пенев? Неговото мнение какво е? Ние с Любо се познаваме от отдавна. Общото, то мнението е ясно. Бяхме заедно, даже както видяхте. С Любо сме конкуренти, но когато става въпрос за футбола, делегатите трябва да избират най-добрия. Ако ми се доверят на мен, Любослав Пенев ще е първи вице-президент. Това може да бъдете сигурни. Любо Пенев каза, че ще изисква позиция на мен. Аз между другото смятах да поканя и Борислав Михайлов за член на изпълкома, ако ми се доверят делегатите, обаче като гледам какъв е страхливец, на мен страхливци в изпълкома не ми трябва. Любо Пенев каза, че ще изисква да има медии, за да всичко... Еми аз го казах още вчера пред друг ваш колега, че ще искам конгресът да не започне, докато всички медии не бъдат допуснати в залата. И защо не ни допуснат? В залата има много място. Защо сте... Ами защото сте вредни за правилната посока на сдружението. Както аз съм вреден, така и ви. Конгресът започне без кандидати? Еми. Нормално, най-добре е да започне само Боби Михайлов, Лечков и Емо Костадинов. Да го започнат, даже нямат нужда от делегати. Какви ще бъдат следващите ви ходове според вас, след като всичко вече е ясно? Моите ходове са ясни, аз съм го показвал през годините. Ще има
разбира се, обжалване на процедурите. Най-вероятно пак ще останат без лиценз, но както гледам и Министерство на спорта трябва да отговори на някои въпроси. Какви? Първо, наблюдава ли парите, които изтичат от Министерство на спорта, къде отиват и за какво става дума? През последните 4 години са над 6 милиона отпуснати на Българския футболен съюз подарък. Явно България е много богата държава, щом Министерство на спорта и всички общини превеждат пари на една организация, която издържа администрацията с тези пари. Защото тези пари не стигат до клубовете. Една стотинка не е стигнала до аматьорския и детско-юниорския футбол. Очаквате ли отново да не бъдете допуснати до конгреса? Аз не се и натискам. Толкова да бъда допуснат до конгреса, ако не е по процедура. Ако не е по закон, няма смисъл да не допускат. Най-добре да не ме допускат, защото считам себе си за доста по-интелигентен, възпитан и образован човек от това ниво. Говоря не за делегатите, а за един тесен кръг от администрация. Не обиждам никой делегат. Аз самия съм един от тях. Аз съм човек, който продължение на повече от 12 години всъщност вадих от джоба и създавах деца и футбол. Венци Стефанов е последния, който да му коментира за футбол. Защото като от един 100-годишен клуб като Славия да стигнеш до тук, аз по адрес на Венци не съм казал една дума. А мога говоря много, още от Петров, от преди 40 години за Венци. Да не ми се превръща в коментатор какво съм направил аз. Да отиди в Бургас да види какво съм направил и след това какво го направиха неговите ортаци. Благодаря на тях в Бургас няма никакъв футбол. Бургас дава 30% от брутния обществен продукт на България. Само да ви кажа. С два стадиона, с два отбора, по мое време имаше конкуренция между двата бургаски тима. Да, един я искаше да глътне другия, но приседна малко. Така ще бъде и сега, за съжаление. Не са научили нищо от последните 10 години. Аз се надявах, че малко поне им е влязло в главата, ма и последното, което са имали от футбола и те черпят от старата слава. Те смятат, че ще карат така 50 години. Няма. Човешкият живот е кратък. Ние живеем по 70-80 години, дай Боже. За къде го прави това нещо? Какво демонстрира в момента? Тъпотия, нищо друго.